Така, от време на време имам нужда от спокойствие, да изляза от градска среда и да се концентрирам или просто отида някъде да се вдъхнува за някакви нови идеи или когато искам да изуча някакъв нов предмет, просто да хвана 10-20 книги под ръка, да си сваля някакви филми на тематиката и да отида някъде за няколко седмици и да изуча всичко, каквото искам за съответната тема и да се вглъбя в това нещо. Мислех това нещо да го направя и да отида някъде сам на планина, обаче знам, че много бързо това ще ми омръзне, защото не искам да седа сам горе. В същото време искам да има интернет и други такива неща. И затова стигнах до идеята, че би било много интересно, ако направя нещо като Hacker Village. Значи знаем какво е Hacker Space, нали, Lab, знаем Init Lab, сега Хакафе, Варна Lab, Бургас Lab. Също нещо, само че да си представим нещо като малка общност, някъде на по-спокойно място, планина, гора с широка гледка, слънце. И там идват хора от цял свят, не само от България. Идеята е човек да отиде там за няколко седмици, да си наеме стаичка или къщичка, да се фокусира върху това, което иска да прави, да си остави въображението да се вдъхнови за нови идеи. В същото време да срещне хора, които са откъде ли не, от всяка точка на земята. Част от идеята е на това място експириенсът да бъде на много нива. Значи, когато човек е в града, той е захлупен от някакви високи сгради, реклами навсякъде, храната, която му се предлага много често е буквално отровна, всяка пакетирана храна не става за нищо. Докато на това място си представям архитектурата да бъде приятна, различна, в човешки размери, къщи на 1, 2, 3 етажа. Също така храната, която се приема да бъде качествена, дали от местни производители, дали от въобще храна, която се произвежда в България. Тоест, когато е домат, той да е български. Сега, естествено, ако е домат или нещо, ако е банан или портокал, в България няма такива, но те могат да дойдат отвън. Също така звуците, да кажем, има определен тип музика, която мисля, че няма да отдаша на такова място и разни гърмящи и странни звуци. Също така, мисля, че би било интересно, ако има различни курсове. Значи, представям си в тази малка общност да има всеки, който дойде, да може да води различен курс, йога, медитация, курсове по свирене на флейта, китара, калиграфия, танци и всякакви други неща. Идеята е различните сетива на човек да изпитат всякакви различни усещания, които стандартно не ги изпитва в ежедневния си живот, така че да постави съществото си в много различни измерения и оттам най-вероятно да му дойдат и различни идеи, и различни гледни точки за това, що е живота и как да се... и какво да прави. Нещо такова ми представлява идеята. В момента търся място, обикалям различни места в България. Набелязал съм някои места. В Южен Пирин съм харесал едно, но все още продължавам да търся. И следващата ми дестинация е Източни Родопи. Има време за въпроси, 1 минута. Да? Един приятел има много подобна идея. Аз ти предлагам да вземеш от Владо от Софийския лаб контакти и да се свържеш с него. Той даже си е харесал места. Добре. Започна с това, че си купи собствена къща. Добре. И започна да облагородява, но нещата са изключително подобни, като неговото включваше и храната да се отглежда на същото място. Би могло да се прави. Да, Стефан. Мислил ли си за Странджа Сакар, там в Они Рони, много хубави местенца? Също е вариант, просто още не съм стигнал до там. Значи гледам да пътувам редовно и да оставам за ден, 2, 3 на различни места и да ги усетя. Представям си мястото да бъде с широка гледка, така че да може да се усети кръглото на земята, да има много слънце, въздух и дори само това човек да бъде там да го зарежда и издига.